От дума на дума, от чашка на чашка, от чашка на чашка, от песен на песен. Втория куплет малко една мелодийка там. Не знам. Дали си го изпея още един път. Малко измислих на едно място. От емоция. Майка си думаше малимо, стара малимо за тебе, можда и колиба. Я пък за мене сарай, макар из гора да ходи, аз пак ни кола ще взема. Радио Пловдив. Тази седмица в четвъртък подхванахме приятен разговор с обичаната добруджанска певица Галина Дормошлийска. Колегата ни Мирослав Василев беше на гости в Котел и разговаря с Галина Дормошлийска и за новите записи стана дума. Здравейте, много ми е приятно да си говорим за моите нови песни, новите ми проекти, които имам. Откривам те отново в Котел, в твоя дом, на една хубава тераса. Котлинското слънце ни огрява. Тук си живееш, тук работиш, в градината, така и ме посрещна на вратата. Да, топлото ноемврийско време дава шанс да подредим красивата градина с лалета, нарциси на пролет, които ще ни радват. Така и в живота, нали? Сега записваме, а после се радваме на песента. Успоредно с тази работа, като човек, който вече 6-7 години живее в Котел, започнах да чувствам и разбирам тукашната музика и да усещам много от песните, които ние в Добруджа си пеем като наши добруджански песни, че те първо са се родили в Котел и после са дошли при нас и са придобили друга форма, нали, минавайки, защото всеки творец всъщност си слага неговото разбиране, неговото умение да пее и да разказва. Откривайки тези неща, аз работя в тази посока. Песните, родени в Котел, дошли в Добруджа, известни на публиката с добруджанския си вид. И може би този просторен дом така ти дава творческа енергия, да твориш, да създаваш песните, да ги подреждаш. Да, точно така. Специално е да се живее в дом, който е от 19 век. Аз всеки ден живея между, така да кажа, старите духове, които са били в този дом от 19 век до сега. И сигурно и той ми говори. В навечерието сме на една специална дата,
рождението на големия български поет Йордан Йовков. По този повод и наскоро записа песен. Разкажи повече за това, за този проект. Първо, за нас, добруджанци, Йовков е полубог. Ние много обичаме Йовков. Никой не е плакал и пял за Добруджа така, както той го е правил. Затова неговите разкази са много четени, много обичани в Добруджа и той за нас е наш, нищо, че е от Джеравна. Ние си казваме нашия Йовков. Ние жените много обичаме разказите му за женските сърца, които той така добре е познавал и описал. Но има той една поредица старопланински легенди, разкази, които аз започнах да препрочитам и да разбирам по нов начин, откакто живея в този регион. Защото когато ги четях като ученичка и живеех в Добруджа, за мен бяха като едни приказки, за едни приказни герои, нали, Шибил, Индже. Наскоро прочетох един негов разказ, Овчарова жалба, един малко известен разказ, който не впечатлява на първо четене, защото една битова история за един красив овчар и за неговия неуспех да се ожени за Елена, нали, така да се каже. Но добруджанци са направили песен за този разказ. Именитата наша певица Димитрина Кунева има песен Стефановата майчица. Между другото, той и разказа така започва. Значи аз видях едно дете от музикалното училище, което много прилича на Димитрина Кунева, като глас, като говор, като външност, като всичко бе повторени гените. А музикалното училище е на няколко метра от твоя дом, да, тук в Котел. Така е, да. Детето беше на гости в къщи, казва се Камелия Койчева, между другото очаквам от нея да стане добра певица и аз отворих песните на Димитрина и започнах да я слушам. И тогава чух Стефановата майчица, покори ме тази песен, страхотна песен. Започнах, много пъти я слушах, много пъти четах разказа и реших да направя една нова песен, редуцирайки текста. Значи във всяка една песен има едни пластове различни, които за различните хора действат по различен начин. Един слуша само мелодията, друг слуша дали певицата правилно прави орнаментиката, друг ако е ритъм става и танцува на ритъма на песента, а има и друга една категория хора, значително по-малки, които вникват в всеки герой в песента и
си задават въпроса защо. Значи, правейки тази песен, аз редуцирах текста и направих песента да звучи и като добруджанска, и като котлинска. Като първите 3 редчета пее като добруджанка, а четвъртия ред извисявам гласа така, както се пее в котел. Ти живееш с котел, с духа на котленци. Да, искаш или не искаш, живееш с този дух. Да, всеки ден виждам красивия Балкан. Той започна да ми говори в последните години. Мисля да направя една поредица песни, които са точно така родени в котел и дошли в Добруджа и добили един нов вид. Избрате Мелко Иванов за съпровождащ музикант. Случайен ли е избора? Как се случи връзката? Значи с Темелко се познаваме от много години. Имам записи с него само кавал и глас. Аз обичам да пея по този начин. Така както е било и в традицията. Да, точно така. Даже има и друг, правейки запис, знайно ако вземеш един голям оркестър, трябва да финансираш това. Това не мога да си го позволя в този момент, но кавала на Темелко може да покрие другата част. Той създава едно страхотно настроение с кавала, едни природни картини. Ние бяхме на тема двамата и разказахме за голямата болка на майката, загубила единственото си дете, както тя казва. Ти си за момче и за момиче, едничък и много миличък. Стефан заминава в гората и остава майка си сама да ходи по чукарите и да я търси из Котлинските Балкани, из Жеравненските боази. И аз предлагам сега да чуем този музикален разказ, като продължение на твоите думи. Галина Дормошлийска и Темелко Иванов, един от последните записи. Стефановата майчица къде ходеше и плачеше и жеровнянски Балкани в котлянските тъмни дъбрави.
Стефан да доди, да доди и да се прибере, че той е един на мама. Едничък много Гостувам в дома на добруджанката Галина Дормошлийска. С нея разговаряме за най-новите й записи, които имате удоволствието да чуете първи, уважаеми слушатели. Другата песен, какви сме години дочакали, също много интересна. Вие сигурно сте я чували, също Пайдушко хоро беше. Тя е втория дял на една песен от бесарабските българи. Не знам от село Чийшия, от Калина Папазова. И първия идеал беше право хоро. Що гората на Росян мирише... Така. И какви години дочакаме? Това е втория дял на песента, нали? Която записах. Но годините и сърцето не тропкат по един и същи начин. Нали? При радост по един начин, при болка друга. И там също сме играли между тези два ритъма с Цветан. Една друга песен, която аз много харесвам. Той просто казваше: Галина, излях си душата, легнала Янка болна да лежи. Това е една песен, която много дълго време носих в душата си. Откъде е тя? Откъде я знаеш? Тази песен чух да я пее Стоян Маринов. Той беше модилер в ансамбъл Добруджа. Значи смятайте за какви години става въпрос. И тази песен аз много не я разбирах. Като мелодия, нали, като текст до някъде, но не я разбирах. Един ден вкъщи дойдох, още живеех в Добрич, една майка и една дъщеря. Много често се случваше това, да водят родителите децата си да ми попеят малко, дали пък те имат талант. Направи ми впечатление, че майката, говорейки, въздиша тежко и изведнъж спира, секва разказа й. И в един момент, без да я питам, тя каза: бяхме много щастливи, много весело семейство бяхме, но както стана така с дъщеря ми, и разказа подобна история, за каквато се говори в песента "Легнала Янка болна да лежи". Тя разказа как дъщеря й внезапно се разболява и за 2-3 дни умира, и това хвърля в стрес цялото семейство. Та тогава аз видях тая песен, чух тая песен. И с Цветан много сме си говорили. Той умеше не само да слуша, не само да аранжира добре, но той беше един много добър гадолар. И аз му казвах: Цветане, аз ще рецитирам част от тая песен, а ти ще плачеш с гадулката, за да можем, нали така. И той точно така направи песента. Но песента е уникална, особено с кавала на Темелко Иванов. Легнала Янка болна да лежи, болна да лежи.
руса и коса. През прак ви Янкинта мама и село ходи билки да сбира. Ляка да търси хубава Янка. Дано изцери. Янка майка си тихо му говори: не ходи, мале, билки не търси. Заснета глава лякове няма. С нощи съм, мале, сън сънувала. При мене бяха 3 самодиви. Първа ми, мале, коси разплита. Втората, мале, дрехи прибира. А трета, мале, само повтаря: хайде, Янке, с нази да дойдеш. Хайде, Янке, с нази да дойдеш. Янкинта мама тихо питай ги, Янке, питай ги, чедо, искат ли Янке староза младо, староза младо, ме за тебе. Не можахме всичко да го осъществим както го мислихме. Мислихме това да бъде един цял албум.
По случай твоята 50 годишнина. Да. В случай моята 50 годишнина, това да бъде един голям албум, но не се осъществи. И за финал аз искам да кажа, уважаеми слушатели, не отлагайте за утре хубавите неща. Ако днеска обичате някого, обадете му се и му кажете, че го обичате. Ако можете днеска да изпеете нещо, изпейте го. Ако можете да се усмихнете на някой, усмихнете му се. Любовта, усмивката, музиката, това е като електричеството. Светло е и свети. Ако искаш, пей, ако искаш, спи на светлина, ако искаш, пиши на светлина, но то свети. Докато има светлина, докато има любов, докато имаш сили в себе си, подари ги. Подарявайте любовта на хората, аз го мога чрез песен. Аз бях си обещала след 50 години да не пея, да не правя концерти, да не се занимавам активно с музика и общо взето спазвам това. Аз съм в една зряла възраст, която все още мога да изпея и да кажа много неща. Тези записи не са направени за да отбележат стъпка в моята кариера. Аз затова не съм ги огласила до сега. Те са един прочит, нов прочит на вече популярни песни. И това по повод на голямата тема "Тя ми взе песента и ми я записа". Значи, една вечна тема в народната музика. Да, не можеш да вземеш и да запишеш. Ако ти 1000 пъти повториш назад, моме Калино, да, жалко за Калина, тя сеше и назад. Ама ако ти вземеш една песен и към нея добавиш своето разбиране, своето усещане, промениш, ти ставаш съавтор в песента. С тези песни аз доказвам, че песента може да се запише по много начини. И е жалко, например, да вземеш една вече записана, намерила си я жената песента от някъде и е записала. И младата певица или някой си взема песента вече направена, ма едно към едно, чак и отсвира същия и го изпява. Това, не знам, може да използваш една песен, да се отъждествиш чрез нея, да станеш тъй, да се чувстваш по-специално, но моята идея е, че песните трябва да се пеят и всеки, когато иска да изпее една песен, вече изпята от друга певица, трябва малко да помисли, малко да поработи и да направи една нова версия на песента, а не да се записва едно към едно. Трябва да се мисли и трябва да се търси. Сега аз имах шанс, например, да ми даде Верка Седирова песни. Ето нейната идея също беше за Люляла са Тодорка да бъде на 2 гласа. Аз се питах, можем ли да изпеем песента на 2 гласа? И тя казва, чакай да видим сега. И започна тя да си я пее. Може. Ами какво ще ми кажеш за това, че в Добруж се пее едногласно? Казва ми, който как може да и пей. Значи тя също е новатор. Разбирате ли? И така и с тези песни, които сега слушаме. Не казахме екипа, с който реализира записите. Записите ги записахме в град Пловдив, в студиото на Мирослав Стоянов. Много благодаря на Яна и на Миро. Бяха много добра база за да се случат тези неща, защото аз казах, това е екип. Първо е песента, после се събира композитора с певицата, си мислят, се правят много пъти. След това оркестъра започва да свири, студиото. Екипна работа е създаването на добра музика. Мисля, че все още има какво да се каже и да се изпее. Аз ти благодаря, че днес отвори вратите на твоя дом и по този начин прие слушателите на Националното радио. Така имахме възможност да се докоснем до най-новите ти песни, да поговорим и накрая нека да завършим с хубав поздрав тук от Възрожденския котел. Поздрави на всички от красивия котел, който всеки ден е уникален и различен. Планината красиво е оттеглена и гледа. И мисля, че едно хубаво място за живеене. Аз вече съм 7 години тук. От котел научих много. Дано да успея да осъществя една друга мечта, да издира и изпея песни, които са родени тук и са дошли в Добружа. Имам вече събрани няколко и това ще бъде един хубав спомен, почет, поклон към местото, където живея толкова време. Галя, бъди ни жива и здрава и все така усмихната, все така с този жар, с ентусиазъм да работиш и да развиваш твоите бъдещи идеи и проекти. Благодаря.
Радио Пловдив. Колегата Мирослав Василев представи новите записи на Галина Дормошлийска. Ще очакваме и още нови интересни срещи. Очаквайте ги точно тук на вълните на Радио Пловдив, предаването от дума на дума. Няма, защото отзад ще има контрабас, ще има чели и аз не мога да се получава. Значи, тогава... Да. Да. Николай, запомни ли последните строфички? Аз трябва да го чуя. Пишем, да? Голка, като тръгна, значи вече си в следващия тон. Да го чуем, а? Ла мажор, фа диез мажор, си минал там, де мажор. Как е втори номер? Втори номер. Втори за тебе? Да. Николай за тебе? Значи повтаря се още веднъж, там преди ти имаш си половина, ла диез. Имаш ли ги?